Когато някой чуе думата състезание, веднага в главата му изникват мисли като ще има напрежение, ще успеем ли да се подготвим, ще се представим ли на ниво. Но при нас, в Средно училище Христо Ботев, такива мисли въобще не нахлуват. Защо ли? Защото вече втора година сме домакини на ученическо състезание Мастер-шеф. Обсъждане, разпределение на задачи, подготовка на състезатели и неусетно денят на състезанието настъпи. Гостите заприиждаха. Отборите на Роман, Хайредин, Криводол и Габаре бяха в готовност. Но първо, като всеки домакин, поканихме всички да разгледат училището ни, да видят и нашето бижу, новата учебна кухня. Там всичко е пресметнато и подредено с професионална прецизност. Задоволство и гордост бяха чувствата, които изпитвахме, виждайки благородната завист в очите на всички. Времето течеше и трябваше да дадем старт на състезанието, където отборите трябваше да премерят сили в приготвянето на хамбургери. Директорът на нашето училище, господин Николов и госпожа Личева, експерт в РУО Враца, приветстваха с топли думи гости, отбори и учители. И надпреварата започна. Всички осмокласни. Завършваме седми клас. Господин Ванов ще ви каже с какво разполагате и какво се изисква от вас. Приемственост. Това е тайната на успеха. Не случайно в състезанието бяха включени ученици от 7 клас, разпределени в 4 отбора от 4-те училища. Всеки отбор разполагаше с по 4 ученика, чиято задача беше да направят сандвичи. Но не просто сандвичи. Тук те трябваше да развихрят своята креативност и въображение. Естествено, следваше презентиране пред журито. И сякаш това не беше достатъчно. Имаше и допълнителна задача към отборите. Бъдещите готвачи работиха и с фритюрник. Но това не ги затрудни, защото те бяха мотивирани, убедени, че ще се справят. И труда на малките беше оценен. За старанието, креативността, въображението получиха своите награди. Както във всяко състезание, така и в тази надпревара крайният резултат бе оценяван от компетентно жури. Зоркият поглед на журиращите не пропусна нито една подробност. Храната се яде с очите. Разбира се, това е метафора, но въпреки, че вкусът е най-важен, външният вид на храната играе значителна роля в цялостното преживяване. Красиво поднесената храна често изглежда по-апетитна и вкусна. Начинът на подреждане в чинията, декоративните елементи добавят визуална привлекателност. Вкуса и мириса също бяха част от оценката. И не на последно място, умението на състезателите да сервират и презентират своите творения. Всичко това беше систематизирано в 4 критерии на оценка. Презентиране и сервиране, аранжиране, външен вид, вкус и мирис.
призоваването ще бъде по категории, а наградите са осигурени за всички участници от средно училище Христо Ботев, село Гаване. Много благодарим за домакинството, защото това мисля, че второ или трето домакинство и се надявам до година да бъдем в или Криводол, или Роман. Тук са. Криводол. Трябва да бъде Криводол. Ето новата директори с клапа в глава, което означава ще видим. Криводол. От сега. Така. В категория аранжиране. Средно училище Христо Ботев, село Гаване. Ето господин Владимиров и за вас. Благодаря. И от името на РУА Враца още една малка звезда Мишлен. Има пакетче. Настъпи дългоочаквания момент. Награждаването. Всеки отбор с гордост прие поздравленията и наградите, присъдени от компетентното жури. Това не бяха просто награди. Това беше признание за уменията, за положеното старание, а и мотивация за участие в нови предизвикателства.